Всъщност докаже около това, че почна да разпознава, що е добро, що е лошо. И коя норма да ще скоро имат отреда на некои и дека е това на место на 18 до 12 години, защото личността знае, що трябва да прави в живота. Следно прашване, колко мислим дека сме сигурни во нещо и ако грешим това, колко си прифаќаме собствената грешка. Кога мислим дека сме сигурни во нешто, а това не е точно, грешиме ли е, колко сами се прифаќаме собствената грешка или не я прифаќаме? Различни взаимодействия човеци, што тешко се прифаќа регулирането, че на сите около мен са така. Не аз на моменти, ама по-често съм такова усетлива, што повеќе заборах и дори со това се претерам на видно за това. Като период. Това не съм Хубаво да се има по себе. Да, викам по-едно да претерам, отколкото и да не. Ама трябва да има и граници, знаеш това. Не се гледаш ти съвсем смещеш. Това време си мислите да... Ама последен период, така да повече ще година следето други опит, цяло толкова ще видим. Да, не съм яска. Но това е вродено от човеко, да не сака да се прифата вијата тука. Кога некој има, нели, кој ќе соочи со това дека има некаква вина, тука егото се буде. И он ќе каже се, само за да се оправда. Почнуваш да мислиш как да се оправдаш, Да. отколко да... Дори да си сватило ти не си оправил, по-тежко да кажеш не бех оправил, отколкото да налагаш различни оправдания. Това е природният инстинкт на човека. Сега нели ние трябва да го надраснем това, ама тежко е. Трябва много понизно за това да се надрасне. Сега да ги кажеш, ама това ще трябва да го кажеш. Но ти дори нели осъздаването Адам и Ева кога гапна ябълката, нели Господ го питава на Адам, защо това го направите? Вика я жената, ти ще ме я даде. Значи он Господ го обвинува, отил му го даде тази жена, а не и аз защо го послушах. Не, сега ще да ти учим. Може Да, или я учим. Отвори го, да. Полек съм това на чашата. Да, ние сме все път склонни да не се прифатваме на каквото вијата. Ама мислам дека ако Светиот Дух е у нас, може да се правиме, нели, право дека ние сме се управно, ама нели да не сме. Ама Светиот Дух кога и тога, ако е у нас, значи когато е ќе не пресведоче за това дека ти не си управно.